Здравейте, за мен е истинско удоволствие, че следващите минути ще си говорим с Аби Банади и неговата любов. Ето така, пред нашата камера заедно. Тя е човека, който много ти помага и днес за това ще си говорим на български, нали? Да. Ще бъдем сега на български, ще говорим с вами, да. Ами, аз имам много грешки, но питам, ще разберете мен. Ма виж какво нещо прави любовта. Преди даваш интервюта на английски, вече на български. Тя с мен само на английски говори, не на български. Аз сам учим. Нищо. Не е вярно. Ай как да те стимулира, стига. Сега нали на испански те уча да говориш? Да. Ти ли го учиш? Ами да. 50% може би да кажем, да. А, така. Ето това е. Добре. Да започнем. При теб имам много новини. Да започнем с големия ти успех в Германия. Това, че се задържа на челно място с тази песен La Vida Amiga. La Vida Amiga. Разкажи ни малко повече за този проект и за успеха ти в Германия. Ами тази проект бях за мен, как се казва на български, тест. Защо аз искам, това е мой мечта, бях, ще искам да пем на испанска. И бях вкъщи видял един филм, Салза казва. И после казвам, тази филм, аз знам, бях 5-6 година и искам да направя един испански песен. Сега да казвам, защо? Ти само сега учиш на български, сега искаш да учиш на испански да пееш. Аз всички мога и ще пеем на испански. И тя имах идеята на La Vida Amiga. И после ще, кога ще снима клипа, песен стана готова, ще давам в Германия. И за щастие, може да казвам, имам успех там и бях в тренд чартс. Мислим 3 или 4 дена и на втора места и после в MTV и Viva. Да, в Германия и Швейцария пазар. И това е за мен голям сюрприз, как се казва. Изненада, да. И така. И сега аз имам искам да направим цял албум. Имам контракт с германски лейбъл. Universal и ще видя ли как ще стана. Тоест не е нужно да се буташ, да правиш какво ли не, когато създадеш една хубава песен, хората оценяват в световен мащаб. Да. В Германия за мен, аз никой там, казвам так. Сега те знаят, имам, как се казва, orders for... имам... Ще пеем там. Вече запитвания, да, за участие. Имаме даже няколко потвърдени участия за юни месец. Три участия в Берлин, Мюнхен и още един град, забравих го, Дрезден, мисля, че беше. Да. И това за мен, вау! Още след появата на песента, може би на втория ден потвърдихме участията. Как си го обясняваш? На какво задължи този страхотен късмет, успеха? Ето така, хоп, от нищото. Ами не знам, то за всички нас беше много голяма изненада, тъй като когато пуснахме песента през официалния канал на Ави, тя влезе много бързо в трендинг на YouTube. Въобще не сме очаквали такъв успех. Знаем, че е много трудно въобще да влезеш в трендинг. Особено човек, който той поръча не пее на немски, не е, нали, австриец, пее на испански, на съвсем друг език. Много беше учудващо, наистина, но не знам, може би се харесва. Тя е много ритмична песента. Не е нужно да разбираш какво се пее. И все пак половин свят говори испански език, така че мисля, че хората са открили себе си в тази мелодична песен. Както Штар казва, в световен мащаб не е нужно да знаеш текста и да разбираш езика, важно е да чувстваш музиката. Това е така. Ако чувстваш музика... Аз мислим за моите песен, аз давам на хората чувства за мелодията, моята мелодия, тя е, как се казва, тя е touch the heart, тя е да косви за сърце, да. И това е важен. Gracias por darme amor, señoritas. Señoritas,
музиката стана хубав. Ти не трябваш да разбираш слова, текст. Само важно да разбираш музика. Това е най-важно, да. Силна година за теб. Започна и с едно парче на български, за войната в мен. Там войната не е точно война, но така хубава, баладична, романтична на български. Този проект, разкажи ни за него. Ами, този проект... тая песен имам в испански албум заедно вътре, защо аз пеем на испански тази песен. Идеята бях... защо аз имам преди много години любов. И това е малко, ще казвам как историята на тази любов. И... как се казвам... тази проект ще стана проект за войната в мен. Войната в теб. Да, в мен, да. И да. И мислим на хората много... Паде, да. И клип много интересен. Брат ми направи тази клип и да. С една балерина, черно-бяло. Да. Стилен, да, арт. Ти как реагира на тази песен? Как така ще пее за някаква там стара любов от миналото, нещо? Значи аз в принцип не ви чух да какво каза, но за стара любов ли си пял? Да. Не е вярно, аз го поръчах текста. Значи аз чух музиката. Не, аз казал те какво им смисъл бях вътре, какво искам. Защо, да. Не, значи по принцип тази песен тя е много тежка. Като чуеш мелодията, супер мелодична, много е меланхолична, не мелодична, нали? Много меланхолична. И когато чухме мелодията и двамата, може би бяхме, нали, имахме еднакво мнение, че трябва да е с много силен текст, нали, който да докосва сърцето и да хората да плачат на тази песен. Тъй като всеки има в живота си една такава любов, за която е страдал и е плакал, решихме просто и такъв текст да напишем. Аз казвам те какво искам вътре ще стана. Да, да. И това да, и... казвам, че така го почувствахме и двамата. Да. Да, че трябва да е за някоя много тежка любов. За някоя много хубава и романтична любов също да напишеш песен, да направиш. Трябва и такава песен. Ще видим. По-весела. По-весела за теб. Позитивна, хубава. Да. Какво е тя за теб? Какво е тя за мен? Да. Какво е ти за мен? Какво е ти за мен? Не, Севда много сладка жена, много добър човек, има добро сърце, помагаме много и... как се казва? Аз не знам какво бъдеше, но аз знам, що... Ти се чувстваш сега с нея добре? Да, много добре, да. Честно, много добре. Тя е много хепи, весела, как така, весела казваш? Весела. Весела, да, позитивни и аз не видял таки човек до сега. Не, виж само с какъв блясък в очите те гледа. Аз я наблюдавам. Да? И колко не разбираш? The shine in my eyes. А, да, тя е много хепи, защо тя е на мен. А какво е за теб да бъдеш с него? Все пак тежък е живота на един изпълнител. Виждам, че му помагаш, че си активна във всичко, но все пак... със сигурност искаш, предпочиташ повече издеста на купони сега, да се весели. Сега Севда няма време, но защо тя направа и шапичка това е, как се каже това е? Турбани. Да. Аз съм много заета, той малко ревнува, че не му обръщам толкова много внимание вече. Преди, нали, повече се занимавах с него, сега вече отделям време и на чурбаните ми. Разкажи малко повече за тези тюрбани. Правиш ги, имаш като собствен магазин, разпространяваш ги? Няма магазин, да, но скоро от 7-8 месеца някъде започнах да се занимавам с това, започнах да шия тюрбани. Никога не съм си представила, че ще го правя, нали? Смисъл, не е нещо, което съм си мечтала или мога да правя, но така се случиха нещата. Направих няколко за себе си, станаха много хубави и реших да разработвам този бизнес. И имам доста голям интерес. Даже миналата седмица получих и награда Мисис Дама на годината в категория мода за 2017 година. Браво!
И така. И много сме щастливи двамата. Въобще женим ми успехи тази година доста. Аз си мислих, че ти ще се сърдиш на него, че той няма време за тебе с неговия напрегнат начин на живота. То как било? То било много браво. Ние работим заедно. Не, няма. И, имаме време един за друг. Естествено, нали... Аз сега ходил от студиото, защото направим сега песен на Индира Радич. Готовам микс, готовам и новата песен на Индира. И тя казва, ти готов за интервюто? Какво е там? О, забравя, извинявай, имам интервю днес, да. И да. Ето, работи много, в принцип по цял ден е в студиото. Правиш песен на Индира Радич, новата, тя тук снима един видеоклип преди на тази песен. Браво, хубаво е, чух я, харесва ми, мелодична, хубава, има така хитово звучене. Не знам, а мислим, че дай Боже, ще стана хит. Това е за мен супер, но ами певица как Индира Радич ще звъна в мен, това е за мен голям чест. Да. Трябва да завършиш един албум. Как ще се справиш с времето до края на април? Трябва да предадеш. Как ще направим това? Или Бог дай... I hope the Бог stop the time, how you say? Ще да спре време, да. Защо? Аз имам таки много проекти сега. Всички, много певци и звъни в мен и казва, ави, аз искам песен. От България, от Израел, от Испания сега, от Сърбия, как Индира, другите певици имали. И аз имам моите проекти и не могам да финализирам моята работа. Това е голям проблем за мен. Но дай Боже, имам още време, ще мислим, защо имам сега още наша Пасха, израелски Пасха и ще пътувам в кога? Да, отиваме за една седмица във Виена да празнуваме техният празник Песах. Всъщност той съвпада тази година с нашия Велик ден. Както примерно Ханука, нали, съвпадна тази година с Коледа, така и Велик ден съвпада с техния празник. Отиваме във Виена да отпразнуваме там за една седмица. Това ще е почивката. И после до края на май всеки ден в студиото и трябва да направи този албум. Това е не за мен почивка, това е да ми учи на моите текстове на испански песен. Да, всъщност. Да, аз го заплаших, казах му, че отиваме на почивка, но трябва да се научи текстовете. Почивка. Малко почивка, 1-2 часа и останалото време ще учиш, няма начин. Така ще имам почивка. Почивка сега, ще си почиваме друг път сега, трябва да заработи, няма време за почивка, иначе ще ти е скучно, ако трябва да се почивка. Ами аз мислим, работа, това е ни само важен, трябва почивка, защо човек, това е ни материал. Това е месо и кръв. И ако нямаш за теб малко време, ще you die one day. Ти умираваш. Или? Да. И нищо сега, като свършите, направите албума, направиш толкова много песни на твои колежки в световен мащаб. После ще изведнъж имаш нужда от почивка, ще кажеш, ей, сега не, пък... Не? Не можеш ли? После какво? После имам други проект, защо и трябвам да направим български албум. Така. Тази година Тази година всички да, за албуми. Еми нищо, всичко свършиш, ще дойде време и за почивка. Не мислим, после имам други неща. Сев да има и новата идея, 100%. Да, съм много идейна. По принцип, аз съм бутам го така постоянно да прави музиката, тъй като той наистина пише страхотни парчета и на мен много ми харесват. И така, и аз му давам му идеи. Направи албум, направи промоция. Хубаво да има един човек, който да тебе и да ти дава сили, кураж. Давай, работи, прави. Да. Хубаво е, нали? Това е хубаво, да, но знаеш, ти кога работиш с човека и живееш с човека, това е малко... Трудно. Трудно, да. Трудно е, да. Ами пък представи си, ако не е такава и само иска да ходи непрекъснато на почивка, на процедури и няма време за теб, тогава какво? Какво да кажа сега, не знам. Еми, знаеш, че ти е много хубаво и ти е добре. Добре, ще стане така. Не, аз бях за Севда недавно в Помпоро. Да? А да, бяхме за българските празници, за 3 март. Много красив. Бяхме в Помпорово. И аз казвам, България е много красив город. Държава. Държава, да. Very beautiful country. Аз обичам много България. И сега, кога потивам в Австрия, и ще имам боли, защото аз съм не в България. Не знам защо. Имам такива чувства, що втори дом, тук. И това е... Не знам.
Само трябва да се научим да си пазим чистото, да не хвърляме, да не цапаме, да си пазим ние българите, трябва да си пазим нашата роднина. Това е важно, да. This is important. Добре, аз се радвам, че има човек като тебе. Ти какво му хареса? Хубаво, не, че му има нещо, той си е чудесен. Ма ти си хубаво, красиво момиче, както спя той да те впечатли? Ми той е много, като всеки артист, той е много положителен, много емоционален, чувствителен, да. Има чувство за хумор, въобще малко е... Мисли си, да, имам хумор? Да. Когато имаш, имаш. Когато не си замислен. Много добър човек е, много, наистина. Добър е, малко е разсеян, но тук като всеки артист нормално е това. Нормално е. Това си будната съвест отстрани. Да, разсеян. Разсеян, it's like you're somewhere not organized. Глупости. Not organized. Не. Защо говориш ти така? This is not bad. I said it's normal. It's typical. I'm very organized. Не, това е права съм. Аз имам много неща в мозък. Това е главата. Защо? Аз работам така. Имам днес идея и утре имам нова идея. И пак имам нова идея. И пак имам други неща. И... Това е много. И тя казва, ави, айде, първи направиш, потом втори, потом трети. Аз не могам. Аз така. Аз така човек. Аз обичам много шум. Ето, затова е тя да организира неща, да ти си карай по твоя начин. Организира. Твоя работа това. Какво, тя сега какво те попитам, какво мечтаеш, защото имаш толкова планове, няма време и за мечти. Какво искаш така най-така ти е на сърце да се случи скоро за теб? За мен? Почивка. Как се казва? I want... Да, искам почивка и към време за мен малко, защо... Аз трябвам това, защото много работам и аз давам всички любов и всички енергия в моята работа. И сега искам малко да стана, как се казва, релекс. Малко да имаш време за почивка, да си отпочинеш и да се заредиш нова енергия за нови неща. Някой път върви, някой път не ще, но като сме живи, така ще. Не искам даже видяли телефона. Искам да виключи телефона и никой не знае къде аз искам да спим. Преди малко, като отидеш във Виена, можеш ли го позволиш един ден-два? Само ден-два, не повече. Един ден. Не знам. Пробвам. Може би, но не знам. Ще видим ли твоите тюрбани в някой нов видеоклип, някакъв нов проект, така сериозен, за да станат... Да, в Лавида Амига, там две от момичетата са с тюрбаните. Да. И на нови проекта имам там, да? И на новия не, няма, но със сигурност ние до юни месец трябва да клипираме още една или две песни. Да, в следващата песен ще имаме. Да. Измислила съм стайлинг на момичетата. Там ще има няколко момичета с тюрбани, шарени, летни. И нова песен имам днес. А, не днес. Кога? Още неделя. Ще готвам, това казва Ой, сеньорита. Ой, сеньорита, продължаваме така. Да, и това е испанска песен. И тук в България снимали. В... Миналата седмица снимахме новата песен. Къде? В Ботанска градина, да? Ботаническата градина в София. Да. И... Че стана хубав. Аз съм там актьор, фотограф. Да. И ще видя моята нова любов. И затова е ЛПМ. Севда стана много... How is it? Jealous? Ревнива много. Не, шегувам, не. Тя приема, щом се е хванала с теб, ги е вече трудно, ги превъзмогнал ги тези неща. Къде ще ходим? Абсолютно. Да. Значи наистина много работиш. Щом успяваш и да пишеш, и албум да създаваш, и клип след клип, ти наистина ти спиш ли? 4-5 часов да спим, да. Ще дойдам в 12:30 или час в къщи и до 2-3 ще видя телевизия, после да спим и пак в 8 на работа. Да. А
значи ти си пожелаваш почивка, а ти какво си пожелаваш? Същото. Ние двамата си го мечтаем това. Да. Да си починем, да имаме време, нали, да избягаме на някои местенци, така за една-две седмици, наистина да си починем без телефони. От това имаме нужда. Успех, пак да си номер едно в Германия и в цял свят, не само дай там. Боже. Желаем ти го и след това така имаш малко време да си откъснеш, за една седмица така да си отпочинеш. Мерси. И след това още една супер вълна с много хитове и хубави неща. Дай Боже, дай Боже, мерси на теб, мерси. Бай, бай, thank you.